Аз мога да обясня как без партии могат да направят велики неща. Без партия могат веднага, още днес сега да се върнат на властта, достатъчно, без каквато е бил партия. Не трябва да има партии. Партиите разделят. Трябва ние, всички ти, аз, той, Веско, другите, да издигаме на първия етап най-достойният човек, който познаваш. Издигаме го. Издигаме различни хора, значи стоте на... Достойно изказваш. Да. Казвам, стоте имащи право глас в блоковете, в кодовете или в 20-те къщи на той, 100 човека. Издигаме един, който сред нас е най-достоен. Няма значение от образование, който е най-опитен, знаеш, можеш, който наистина бяга, чисти блока, прави. Човека самоутвържен, защава, помага на хората. Издигаме. На 6 милиона, ако ги издигнем, това са 60 хиляди човека. 60 хиляди човека. Ние само ги издигаме, не ги избираме. Не харчим никакви пари, няма билбордове, няма певачки, мевачки, кючекчики, няма бира, кебабчета. Той вика ме даде 2 кебабчета и една бира без пари. Човек, той открадна 10 крави, как не те даде 2 кебабчета и една бира? Откъде мисли, че ги взел? От небето ли? От тебе ги откраднал. А на втория етап, компютъра ги разбърква на случайен принцип. Има такава програма, лест. И не само една, даже хиляди такива има. И тези 60 хиляди човека ги разделя на 600 групи по 100 човека. Затваряме ги в училища, спортни салони, малони за 3 дена и им казваме, виждате се, запознавате се, чувате се, изслушвате се, общувате помежду си. На третия ден, 12:00, искаме, както папата Дима дете излиза избран или не избран, на третия ден ви трябва да сте избрали между вас 100 най-достойни, които хората са познали, честни, почтени и съвестни, най-добрия, който изберете. Ето, те 600 човека за Велико народно събрание. Буклуците от партията ги лъжат. Трябва да направим президентска република. Дадеме, ако ни е Радев, той е същия мошенник. Абсолютно същия е той. Ако дойде някой, който вика, ние всички ще направя педерации, на всички ще отнемем децата, ако такъв стане президентска република, какво правим? Какво правим тогава? Ние да сме направи президентска, те ради ще направи. Ще направи средния. Второ, задължително закона за отговорността на властта пред народа. Пред това положение отпадали изискването за образование, партиите ни спускат парашутисти, а тук народа ги избира. Тоест ние ще изберем каймака между нас, между обикновените хора, който да поведе държавата към нещо добро, да отмени тая фалшива конституция. Тя фалшива, тя е незаконна, легитимна. 39-те гладуващи от СДС дори не я подписват. Подписан от 2 несъществуващи партии като ДПС и БСП и никой не седят вънка и гладуват и не я подписват. Тоест тя е абсолютно фалшива и никой не е длъжен да я спазва. Длъжни сме да спазваме онази конституция. Онази. Без ръководната роля на кирилията им партия. От партия на времето убиват един човек, който аз познавах. Говоря за Муамар Кадафи. Той написа една книга, която се казваше Зелената книга на арабската революция. Вътре знаеш какво пише? Всеки член на която и да е партия е враг на народа. Защото никога целият народ не е член на една и съща партия. Ето как без всякакви партии, без певачки, без хърчлаци, можем да изберем 600 човек, които да прави страната, проне това да върнат властта на народа и задължително трябва да му върнат правото да бъде въоръжен. Американската конституция гласи, че народът трябва да е въоръжен, защото ако властта се опита да използва сила срещу него, той трябва да отговори с смазващо контранасилие. И тогава ти казвам, и сега, в момента, ще направим едно нещо. Започваме да работим по откриването на сметките във всички банки в света на 3 човека. Шефове на политически партии. Можем да повече, зависи. Народа трябва да събира пари заедно с нас. Направили сме специална сметка, аз ще поемам планът разходи за 2 обаче само. Борисов Пеевски. Стои ще помогна народа. И стои, че ще организирам всичко. И ще ги намеря. И за 1 месец ще ги намеря. Тук не говорим за години. Какво означава това, знаеш ли? Това означава, че тези буклуци ще фалшифицират изборите сега. Те притежават цялата власт.
Навсякъде са назначени техни хора. Те са назначили под себе си техните ордени, за да я крепят, да бягат, да гласуват, да ги държиш, защото вика, аз като падна и ти падаш, гонят. Да. Контролират всички средства за масова дезинформация. Те не са медии, те са масово лъжат и зомбират хората. Контролират всички силови структури. Армия, полиция, служба за сигурност, съдилища, прокуратури, данъчни власти. Контролират ли? Контролират. Разполагат с компромати за всички. Имат милиарди и са откраднали милиарди. Милиарди са получили като субсидии горе. Другите партии, за разлика там от Величие и този кирлив меч, този фалшив меч, тъп, изкупен, те са получали много години. И са получили милиарди. Аз гледах, примерно, политически партии, защото една, която исках да им помня нещо, нямам пари. Зададах Министерство на правосъдието и писах политически партии и субсидии. Гледам, че на всеки 3 месеца същата тази партия, един човек ми каже, че някакви пари, получават по 200 хиляди. На всеки 3 месеца, освен първите там, нали, да спечелите почти 1 милион. Нищо, варят си извори. Аз мисля само и се вая извори. Ценям хората. Ма че са помогна. Въпросът е, знаеш какво ще стане? Когато изкараме сметките на тези хора с милиардите, ако ще ги раздарем на всички българи, ще ги публикуваме навсякъде, ще ги разнася народа на себе, ще ги дарем на те няма да ги публикуват. Аз ще ги публикувам в чужбина. И ще ги дам тези господа и на Интерпол, и на ЕБ, и на други служби в света, да видят за какви буклуци става въпрос, какви милиарди са открадени сметка на кръвта, потта, ресурсите, страданията и труда на българския народ. И никога повече българския народ няма да гласува тези двама буклука и тези двама буклука, техните партии ще изчезнат завинаги. И всички партии трябва да изчезнат завинаги. Мен масарига, защото който сте твърдал, че аз поне говоря против партията, значи ще правя преврат. Студно съм против. Няма право за народа, народеца. Пръщате някакъв дет, ти не си го виждал цял живот, той цял живот си го слагал зад педофил, педерат, ходил да дърпа деца, а ти да гласува с него, защото те коя с партия го издигнала. Не, откъде на къде. Ние дет на улицата се познаваме. Блока се познаваме. Знаем кой е пее. Кой пуска буклука в асансьора и натиска копчето за първия етаж. Не отива да го фърли. Ми слага го в асансьора, вика го, слага го, натиска копчето и се скрива в тях. Кой го пуска през тераста и ми шупва стъклото на колата? Знаем всичко. Ние се познаваме. Говорим, че това знание ни дава възможност да издигнем свестен човек. Ма вика, дай да изберем сега тази партия, че по-малкото зло. Не бе, то става въпрос за зло. Едното било голямо, другото малко, но то малкото като му еш глас, то става голямо. Не трябва никаква партия. Народа да се отвори очите, да събори. Вика ги канех, платих им огромни зали, покарчих хиляди да им разпечатам материали, да им ги раздам. И викам, хора, аз не ми трябва власт, аз имам власт. Власт не ми трябва. Мога да свърша всичко, което искам да направя. Искаме да ви помогнем вие, български народ, да се върнете властта. Елате да ви обясним още днес, сега имате право да направите. Защо? Ами, защото, примерно, аз не съм гласувал никога за партия. Никога. Никога. Ако някъде са написали, са ме фалшифицирали. Значи, излиза, че за тези по официалната статистика излиза, че били гласували 37%. Нали? За общо всички партии. За всички. Добре, ма 37%, като махнеш 1 800 000 мъртви, които отдавна са умрели, всеки път, че ги чистят, не ги чистят и ги държат. Това става, че те сгласували 10%. Останалите сме болшинството, които не сме гласували. Хората не разберат една проста работа. Когато ти да гласуваш, ти не отиваш да гласуваш. Те те използват с една измама, те, които контролират света, ти говоря. Отивайки да гласуваш, ти реално отиваш доброволно да си предадеш правата, свободата и свой дял от ресурсите на земята. Ти имаш дял от ресурсите на земята, който ти се полага. На съответния партиен възможен. Това отиваш да правиш. Те не разбират. Подписах ви, аз ходи гласува. Не бе, ти ли гласува, ти отиде да се продадеш на този без пари и да го направиш свой бос, за да командва той. Да, и които имат желязна ръка. Не приказки, а тагаля матеш, например. Да. Хвана за вратовете, блъсна чиквата 3 пъти в масата, да се осъзнаеш и да решиш. Няма шанс да мърдам. Ще прави той, което ми казва. Те не разбират от добро. Те разбират само от сила и интелект. Ако не ги преразхождаш интелектуално,
Свърши.